Ние сме в училището беше и сега викаме като луди. И днеска ще пробваме такива много хубави туалетни. Кенеси. Туалетни с... Ей така, вземете ги и покажете. Туалетни с бизалки. Ей така изглежда. Така и... Някой ми е разлепил шибаната лепенка. Брат, това е на Милана! Брат! Голям пръст. Така. Не, това беше наистина твое. О, не, Гларус. Да. Така, бе. хора, за малко ще ви спра, защото... Не можем да ги отворим. Да. Отворихме ги Отворихме с 300 зора, аз даже не съм си махнала ластика. Брат, аз съм Сега ще оценяваме близалката. Сега ще оценяваме близалката. Давай, 3, 2, 1. 8. Като за 4 лева толкова. Защото малко е безвкусно, да кажем. Ти му дай оценка. Аз После аз. Да. 7. 6,5. Аз 8. Защото е безвкусно. Почти. Ама макар е вкусно. Значи нареждаме се така. 6, 7, 8. 8, 7, 6. И сега това е с някакво прахче, ако не се лъжа. Ага. Аз съм го купила, защото трябва да се лъжа. Мамка му. Ма само да го отворя. И аз. Отново ще го спрем. Така, хора, така гостите след още усилия, гостите постигнаха крайния резултат да се отворят телефон. Изглежда се едно някой е върнал. Издрайфо. Да. Аз го топих, не знам дали знаете. Ще изчакам. Чакай, Криси. 3, 2, 1. Хора, тъпи ли сте? Ще ме чакате. Много е кисло! И аз я потопих. Ста. Ами аз така 9, защото е екстра малко. С прахче е 10. Така за мен е много е кисло. Те е екстра малко. 5. Аз мога още да си го ям. И аз мога да ми харесва. Ако искате такива, варете си купете. Абонирайте се. Да, и харесайте видео. Да, защото тези неща струват 4 лева, а за 4 лева можеш да си купя 15 лабовите фигурки. До нас има. Ай, бай! Абонирай се!